Деня на Тракия. На този паметен ден славим подвига на българските войни, загиналите при превземането на Одринската крепост на 26 март 1913 година през Балканската война. Прекланяме се пред хилядите българи, тракийски бежанци, намерили под слон в пределите на България и съхранили родовата си памет за поколенията. От тази паметна дата, от силата, доблестта и патриотизма на българските герои, днес черпим вдъхновение и гордост. Тези исторически събития ни задължават да бъдем достойни наследници на нашите предци, отдали живота си за единна и свободна майка България. Скъпи тракийци, позволете ми да засвидетелствам уважение към родолюбивите инициативи, които провеждате, и да ви уверя, че тези каузи ни карат да се чувстваме горди българи и граждани на древния, вечен и красив Пловдив. Вечна слава на героите! Инженер Тотев. 26.3.14. Признателните ни деди още в далечната 1914 година обявяват 26 март за Ден на Тракия, а българското правителство го признава официално през 2006 година. От тогава ние, тракийци, заедно с всички български патриоти, с доблестното офицерство и с Българската православна църква честваме 26 март като общо български празник. Това е ден за поклон пред подвига на българските войни, паднали край Одрин и из тракийските полета, пред трагедията на хилядите българи тракийски бежанци, жертви на невиждано гонение и разорение, намерили под слон в пределите на майка България и запазили своята родова памет. 26 март е най-светлата и свята дата от летописа на нашия съюз и един от най-славните и героични страници на българската история. Дедите ни не завещаха своята общо национална кауза – единението, а не разединението, разбирателството, а не конфронтацията, родолюбието и патриотизма, а не политическите боричкания и слаболюбието. Нека се получим от тях. Желая ви да бъдете достойни за този свят завет и да пазите и градите авторитета на тракийското движение, както и да давате пример как в сегашните нелеки условия можем да защитаваме националните интереси и просперитета на България. Уверен съм, че и в бъдеще ще бъдете верни продължители на делото на предците ни и ще изпълнявате с чест и отговорност своята мисия. Честит празник! С уважение, Красимир Пременов, председател на Съюз на тракийските дружества в България. Аз бих искала да добавя, че празникът 26 март действително от 2006 година е обявен за ден от националните празници, от календара на националните празници в Република България, като ден на Тракия. Преди 9 септември от 1914 година, то е празник национален на българските въоръжени сили и на доблестните поборници за нашата свобода, за обединението на България, познат от името празник падането на Одрин. Честит празник, честит празник и на доблестното българско офицерство, тъй като заедно с българската армия нашите предци са превземали Одрин. Това сме всички ние. Благодаря ви и честит празник! Уважаема госпожо Матова, скъпи приятели от Тракийското дружество воевода Русислава, скъпи приятели от Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва,
За мен е висока чест да ви поздравя от името на ВВРО с деня на Тракия и празника на Втора българска армия. Преди 120 години нашите предци започнаха борбата за свободата, живота, честта и имотите на македонските и тракийските българи. Илинденско-Преображенското въстание през 1903 година е най-висок връх борбата за свобода на поробеното наше население в Македония и Тракия. Подвизите на чутовните войводи и комити са пример за родолюбие и жертвоготовност за всички едни поколения. И в днешно време, макар и не с оръжие, а с политически средства, борбата за правата на това население продължава. Защото работата още не е свършена до края. Пожелавам на всички вас живот и здраве и още по-големи успехи в родолюбивите ви патриотични начинания. Ще ви радвам. Преобразена и неогледна, спиш сред
човешки жита. Ти наша първа, но и последна обич, каквато не знае света. Нека днес песните и танците от сцената на военен клуб Пловдив бъдат заслужена почит към героите на Балканската война и Одринската епопея, както и празничен поздрав за деня на Тракия и празникът на Втора българска армия. Музикален поздрав от клуб по фолклорно изкуство Родопа с изпълнители Веско Козарев и Даниел Кара Асенов. Thank you.
Yeah.
вечерта към второармейци и гордите тракийци. Ансамбъл Тракия. Художествен ръководител професор Даниела Ченева. Още веднъж честит празник! Thank you.
страхотни.